Здравейте, казвам се Мартин Тодоров. На 18 години съм и се занимавам с актьорско майсторство. Не помня точно как се запалих по актьорството, но през 2009 година се записах в театралната група към нашето училище и все повече и повече започнах да се запалвам към театъра. През лятото на 2012 година, след като разбрах за Нью-Йоркската филмова академия и нейните летни курсове в Европа, реших да се запиша за едноседмичен актьорски курс в Флоренция. И тогава разбрах, че вече наистина искам да се занимавам с актьорско майсторство. А през лятото на 2013 година вече пак отидох в Нью-Йорк, този път за 4 седмици, пак към Нью-Йоркската филмова академия. И това беше уникално. Ходихме на Таймс Сквер, на Бродуей естествено. Това е... Там е центъра. Там е центъра за... на театъра, на киното. Това е за хората, които са влюбени наистина в това изкуство. Ходя на театрална школа. Театрална школа Ведна се казва. И вече съм 2 години към тази школа. Имали сме няколко представления. Аз съм участвал в няколко представления. В Дракула, в Капан за самотен мъж, в Денето след смъртта на Джейми Фостър. И мисля, че школата доста ми помогна. Особено да се отпусна на сцена и да развия много аспекти, нали, от актьорското майсторство. През свободното си време, нали, когато не се занимавам с театър, обичам... Значи аз се интересувам много от история и от политика. Това са малко нестандартни интереси за човек на моята възраст. Защото съм на такава възраст, в която вече мисля, че всеки трябва да има гражданска позиция. В нашето семейство слушаме от алтернативен рок до класическа музика, нали, и опери. Естествено не слушам чалга. Мисля, че най-вече класическа музика слушам. Класическата музика много харесвам. Хендел, ами Бах, разбира се. И сега любимото ми е от Травията на Верди. Арията на Жермон. Това ми е сега най-любимото. Много идиотски звучи. Аз мислих, че са по-лесни тия неща. Арията на Жермон наистина е много хубаво да знаете. И алтернативен рок също слушаме много вкъщи, нали? Нали, The Black Keys групи, такива. Но, не знам, класическа музика най-много ми харесва. Последният филм, който много ми хареса, ходихме с баща ми да го гледаме, Лешояда. Уникален филм е просто. 6 пъти ходихме на кино да го гледаме. Сега съм прият в Англия, в университета, в БАТ, актьорско майсторство. И от септември почвам. Нали, много се вълнувам. Това е ясно, но първо, защото е доста трудно в чужда страна да пробиеш, особено в такава професия. То в България е много трудно, по други причини, разбира се, но в чужда страна, независимо, че съм изучавал езика толкова много години, е много трудно. Но съм решен да отида там в Англия и да се опитам, поне ще се опитам. Като ми харесва това, иначе какъв е смисъл от този живот, като ще правя нещо, което не ми харесва. Пожелавам успех на всички млади хора във всичко, с каквото и да се занимават. И това е от мене. Чао!